Здравейте, приятели! Ако попитате кой е най-често приготвеният сладкиш в италианските домове, отговорът може би сериозно ще ви изненада. Това не е тирамисуто. Това е предложението, което днес правя като рецепта към вас, а именно торта от ябълки. Вариантите на тази торта са много. Точно толкова, колкото са италианските семейства. Аз избрах за вас един от тях, тъй като ми се стори най-подходящ и най-интересен. И така, започваме с нарязването на плодовете. Това са 3 ябълки, доста големи по размер. Нарязваме на 4, обелваме, почистваме от вътрешната неядлива част и нарязваме, забележете, половината от тях, т.е. 1 ябълка и половина на тези парченца тук, с тази форма. Останалата ябълка и половина ще нарежем на малки купчета. Аз бързам да ви разкажа нещо от историята на рецептата. Тази рецепта не е типично италианска, макар че е много сериозно навлязла, както обясних вече, в италианската кухня. Рецептата е разпространена в цяла Европа, както и в Северна Америка, благодарение на преселниците, които след откриването на Америка от Англия и от Европа отиват да живеят там. Известна е под наименованието ябълков пай. Тук за момент се налага да се върна на рецептата, за да ви обясня. Заливам с сокът на лимон, за да може да не променят цвета си парченцата ябълки. А това са стафидите, които ще накиснем в малко лимончело. Придават изключителен аромат. А ние се заемаме с тестото. 3 яйца, както винаги подсещам на стайна температура, малко ванилия, за да ароматизираме. Следва захарта, миксерът, и 2-3 минути до получаването на хубава белезникава пяна. Както казах, тази рецепта е популярна в цяла Европа и като такава, разбира се, съществува спор за произхода ти. Спорят помежду си англичаните и французите. Първите прилагат като доказателство едно свидетелство от готварска книга от 1381 година. Представете си, това е няколко години преди падането на България под османско владичество. Тук ще добавим малко прясно мляко и продължаваме да разбъркваме. Следва брашното, предварително пресято, бакпулверът, и продължаваме да разбъркваме на ръка, внимателно с движение отдолу нагоре, за да не развалим обемът на яйцата. Аз се връщам на интересните факти за рецептата. Представете си французите с техните странности, добавяли към плънката на сладкиша пържен лук. За мен е странно. Не знам за вас. И така, ние продължаваме, добавяме парченцата ябълки, разбъркваме всичко много добре. Тук ще отседим част от стафидите и ще добавим към сместа. Сега се сещам да ви кажа, че рецептата е много подходяща да бъде изпълнена с брашно пълнозърнесто. Придава и страшно античен вид. И така, време е да печем. За целта ще приготвим предварително съдът. Това е една форма за печене с 22 см диаметър. Намазах предварително дъното и стените с масло и сега ще залепя тези парчета от хартия за фурна, за да не си създавам проблеми и трудности при изваждането на сладкиша по-късно.
Поставяме вътре сместа. Както виждате, тя е доста гъста. Това е важно, за да не потъват парченцата плодове и да не отиват на дъното. Заглаждаме внимателно. И тук следва, може би, най-забавната част на рецептата. Ще подредим под някаква форма парченцата ябълки отгоре върху сладкиша. Аз ще се опитам да направя слънце. Няма да е много прецизно, но горе-долу. Вие, ако искате, можете да ги разположите като ветрило, като спирала, изобщо както намерите за добре и както ви харесва. Точно сега се сещам за едно нещо. Може би много от вас ще се изкушат да сложат канела. Да, канелата стои чудесно на ябълките, но не и в този случай, тъй като използваме лимончело и вкусовете биха се смесили прекалено. И сега тук отгоре ще добавим останалите стафиди. Спомняте си, че ни останаха малко от накиснатите стафиди. Отседете ги добре от лимончелото. Ако нямате лимончело, можете да ги накиснете във всякакъв друг алкохол или пък ако се притеснявате, че трябва да сервирате на деца, накиснете ги в вода. Най-отгоре ще поръсим обилно с 2 лъжици бяла кристална захар, за да придаде един карамелен вид на нашата торта. Сега се сещам, рецептата от 1381 година е без захар, заради високата й цена. Разчитало се само на захарта, която се съдържа в плодовете. А ние се връщаме към нашата рецепта, отправяйки се във фурната. Това е много важен момент. Важно е как ще изпечете сладкишът. Направете проба с шишчето или с клечката за зъби, за да сте сигурни, че е изпечено добре и отвътре. И ето нашият резултат. Тортата е изключително подходяща за закуска. Както сутрешна, така и следобедна. И тук се сещам за нещо интересно от езиковите особености в италианският език. Съществуват 2 думи, които означават сутрешна закуска, съответно колационе, и следобедната закуска се казва меренда, докато ние в българският език имаме само закуска и за двете хранения. Сега обилно ще напудрим с пудра захар. Вуаля! Окончателният резултат. Приятели, надявам се, че и този път рецептата ви е харесала. Ако е така, подсещам ви отново, сложете лайк, споделете в социалните мрежи с вашите приятели, абонирайте се, тези, които все още не сте го направили. Напишете ми коментар. А ето тук ви показвам как точно се е получил нашият сладкиш и отвътре. Висок, пухкав и сочен. Аз отивам да го питам, а на вас, както всеки път, пожелавам бон апетито и до следващата интересна среща.